и аз да си покажа моята биоградинка. Ако имаш интерес да едеш биопродукти, даже и в Германия можеш да си ги произвеждаш. Стига да не те мързи. И аз като Пламен Ангелов да си покажа продукцията. И аз го подкрепям. И се надявам да успеят. Тогава може би да се върна и аз в България. Но докато прасетата са на вас и едем само нитрати, няма как да стане. Тук е виж косакай. Майка. И така. Това е от нас, от Германия.